27 европейски държави и над 20 000 км. Това е маршрутът на пробега на мира. Международната щафета преминава през различни градове. Пазарджик е един от градовете, където факелът на мира пристигна. А международният отбор го предаде на пазарджишките атлети, които го посрещнаха в градините на света. Пробега на мира е нещо изключително мащабно и за Пазарджик е голяма чест, че те избират точно нашия град, за да минат през него. Те започнаха на 6 март в Ватикана и минават 27 държави, така че ние трябва да се гордем за това, че те са тук. Днес присъстват много ученици, спортни клубове, спортното училище, две детски градини, страхотни дечица виждате, така че днес е един много хубав ден за Пазарджик. Посланията, които носи този пробег, какви са? Посланията са за това, че можем да сме заедно, можем да сме обединени, можем да си помагаме. В крайна сметка хората работим с хора и не виждам причина нещо да ни раздели. Пробегът на мира има една цел – да обедини хора от различни култури. Много сме щастливи да видим толкова млади хора тук днес, които искат да станат част от пробега на мира. Виждаме младежи, които ги е грижа за мира по света и това е огромна радост за нас. Продължаваме след Пазарджик към Белово, Костенец и Ихтиман. На следващия ден сме в София, след това сме в Перник, Кюстендил и изпращаме факела към Северна Македония. Защо го правите? Идеята е, че сме обединени от една обща мечта. Мечтата на Шричин Мой да живеем в един мирен свят. Той сам себе си определя като мечтател за мир и казва, че много повече са нещата, които ни обединяват от тези, които ни разделят. И ние, както него, смятаме, че това е пълна истина и затова мечтаем като него за мир. 37 години вече пробега на мира обикаля света. Преминали сме пред над 150 държави, обиколили сме всичките континенти и сме се срещнали с милиони хора. Вярваме, че чрез пробега на мира можем наистина да насърчим културата на мира сред децата, сред възрастните, нашите семейства. Радва ли ви факта, че днес тук в Пазарджик ви посрещат толкова много млади хора? Да, това е най-ценното нещо. Нещо, което най-много ни радва. Когато видим млади хора обединени от това да мислим за бъдещето, от това да се опитаме наистина да променим света заедно. В Пазарджик деца и младежи от спортното училище, от детски градини и от различни спортни клубове се събраха и бягаха с факела на мира. Пробега на мира е доста добра инициатива и мисля, че всички ние млади трябва да участваме в нея. За 7 дни атлетите ще изминат с факела на мира над 600 км и ще продължат да тичат до финала в Унгария, който е на 18 октомври.